Трябва да се изправя малко, че най-нисък сте. Да. Чакай. Айде, така. Малко изправени да сме. Може на колена да застанем на... Добре. Ние всички сме на колена пред господин Александров. Всички разновидности. Записва се вече, Директори, Цеци. Уважаеми гости, добре дошли на може би първата май излиза наша пресконференция, която сме правили откакто аз съм директор. Значи става въпрос, че ви каниме на едно наше театрално приключение Роклята беглец от Щефан Фьогел, немски автор, изключително популярен у нас напоследък и доста популярен в Европа. Голяма част от неговите пиеси се играят при голям успех из европейските сцени. Очудващо, много точен и смешен и с комедийна насоченост и сатиричен автор немец. Това да се очудваш как така немците с непословечно си чувство за комедия изведнъж той пише много сръчни, бих казал, много убедителни текстове от съвременния наш живот. И ми се стори, че този текст ще е страшно подходящ за нашата нова програма и затова поканих София Бобчева, Елена Колева, Христо Терзиев и Цветан Николов да вземат участие в нея. Така с голямо удоволствие работиме този текст. На 14 февруари ви каниме на премиера в читалище Развитие от 19 часа и след което ще продължим да го играем регулярно на нашата сцена тук в камерна зала. Поради липсата на нашата голяма сцена, която за жалост зимата не се отоплява и се надяваме, че ще решим и този проблем в близката година, да можем да имаме голяма сцена, на която ние да играем и да осъществяваме своята театрална дейност. Искам да благодаря на актьорите, че с много отговорност, с много така любов се отнесха към своята творческа работа и най-вече това, че мисля, че ще зарадваме публиката във Враца с един сериозен творчески театрален резултат. И не само във Враца. И не само във Враца, в цяла България. Ние така сме се устремили да превърнем така този продукт, и въобще продукцията на Врачанския театър така в общо национално достояние. Сега, аз това мога да кажа за въведение в нашата картина, както цитирайки един известен наш български драматург, и да дам думата на нашите гости. Гости. Мисля, че вече сме си близки. Да. Аз започвам втори, защото знам нещо, което вие не знаете. Преди около час време говорих с една организаторка в Германия, така че нищо чудно Щефан Фьогел да си го гледат немците там. Браво! Дай Боже! Да, така че, но просто ще уточним допълнително, нали, вече. Време е да видим и театъра. Да сме живи и здрави. Да сме живи и здрави, така че ще имат възможността да видят немците как балканци играят такъв текст. Немски хумор. Елен Колева е от близкия нам град Монтана. Родом, да. Родом, така че тя е свързана по някакъв начин с Северозапад. И аз съм от Лом. А той е от Лом. Да. Така че някакси са близки по територии. И по менталитет. И по дух. И по дух, разбира се как. Да. Ами... Казвай, да, говори. Да свободен разговор. Луна ли, че почне или я да го довършим? Чакай малко. Така, значи с Владлен Александров се запознахме в един друг проект. Перфектната сватба се казва пиесата, преди 4 или 5 години. Там сме същия екип с още 2 души, които не присъстват тук. И всъщност много се харесахме.
За мен беше изненада поканата, защото на мое място е била друга актриса. Това мога ли да го кажа? Ти прецени. Пиесата вече е играна, Да. но в последствие така се случва, че се Все отказва. едно е нова пиеса. Да, все едно е нова пиеса и така и отново се срещнахме с същия екип и с Владлен. Аз се съгласих на секундата. Първо заради тях основно, второ разбира се, защото ми хареса и пиесата и текста. И според мен комедия се прави с лекота и с забавление, а не с прекалена амбиция. Това е моето мнение. Не само комедия, Мило. Целият живот трябва така да се живее и да се прави. С подходящите хора, разбира се, като всяко семейство, всеки има някакви дразги или нещо с другия, но ако е на всяка цена и е мъка, то нищо не става. И дръвче не може да посадиш. А пък, защото съм играл Пинокио, затова говоря за дървета по принцип някога. Когато бях слаб, Владлен, играех и Пинокио и София Бобчев. Ами аз току-що се опитвах да преброя коя подред пиеса ни е заедно с Владлен и се оказва, че ние сме работили 7 пъти заедно. Това ни е 7-та пиеса. Много го обичам. Браво. Това е човека, заради който аз съм в Народния театър. Първо ми беше директор в Пазарджишкия театър. Там играхме 2 пиеси. После ме покани в негова пиеса в Народния театър и затова и съм там в момента. Много съм му благодарна. Всичките пиеси, в които съм играла, са страхотни, са страхотен успех. В Сатиричния сме имахме една, сега в Врачанския, в Пазарджик, в Кърджали, в Народния 2. В Разград. Просто наистина много богата биография, но винаги като има предложение, в което да се съберем заедно да правиме пиеса, за мен е един празник и знам, че ще ми е много празнично и весело. Не е работа, просто е удоволствие. Можем да те наречем спокойно, така го разбирам, че си една актриса на Владлен Александров. Да. Така излиза на практика. Сега аз искам да кажа, че когато получихме поканата, имаше гостуващо представление на Врачанския театър в театър от сам канал в София. Аз отидох да го гледам. Гимнастика за бременни. Прекрасно представление. Отидох за да видя трупата. Нали, оказа се, че ние се познаваме с повечето от тях. Всичките сме колеги. Искам да споделя, че трупата, която има тук в този театър, е една прекрасна трупа. Прекрасна, с много точни, много ясни, категорични актьори, актьорища. И за нас е чест да споделяме тази пиеса с репертуара в този театър. А пък Владлен, знаете, е страхотен режисьор и просто се надяваме много още да работим заедно. За нас е чест да сме тук. Това е човекът, който ще възроди Врачанския театър. Ще направи всичко възможно. Да видим, да не се изсилваме. Дай Боже да стане. Сега искам да кажа още нещо, че това реално е третото наше заглавие, буквално за 2 месеца. Гимнастика за бременни, преди това излезе много бързо Коледна неразбория, детския спектакъл, който го играхме доста интензивно в празничните дни. И ето, третото наше заглавие излиза сега. Веднага на 7 март ще имаме нова премиера с режисьор Пресиян Кузов, млад наш колега, скоро завършил надфис Кръстю Сарафов, с една много солидна актьорска трупа. Пиеса на Недялко Йорданов, известния наш драматург и поет, Убийството на Гонзако. Така че театъра го чакат много интензивни, изключително интензивни репетиционни процеси до края на сезона, а и не само до края на сезона, до края на годината. Така че се надявам наистина, дай Боже, Господ да ни помага и да имаме сили да издържиме на темпото, които сами сме си наложили, да възродиме активната театрална биография на Врачанския театър. Все пак не бива да забравяме тук какви светли мигове е имало, да си припомним Иван Кондов, и Колов, и голяма плеяда от български творци, които са работили тук, и Димитър Гочев, един, може би най-известният българин, който успя в театрална Европа, един елитен режисьор в Германия стана по-късно.
Така че смея да твърда, че сме се устремили към наистина едно така сериозно бъдеще театрално. Дай Боже, само здраве! Ако имате някакви въпроси към нас, ние сме готови да говорим. Да, доста рехаво е било през миналия творчески сезон и сега много натегната програма имаме и ни очаква живот и здраве. Съвсем скоро ще бъдат разпределени още заглавия, нови. Мъчиме се да откриеме нови текстове, непознати за българския театрален пейзаж и публика, за да сме интересни на публиката. Защото ми се струва, че трябва да докажем, че Враца може да има сериозна театрална трупа и сериозен театрален институт, който да не се съизмерва само в границите на българската територия, а някакси да тръгнем и в други посоки, в чужбина и така нататък. Аз се надявам да има светло бъдеще този наш проект. Много обичам тая пиеса, много обичам тия актьори. Много някакси се разбираме така от половин дума, както се казва. Едно на ръка, че вече работим в няколко неща, сме работили заедно, но така и в работата ми в Народния театър с Христо и с Софи и с Елен вече втори проект работим и с Цецо. Така че наистина, както се казва, някакси сме се намерили по пътя, както казват класиците. И това намиране не е случайно, то задължително трябва да бъде така. Режисьор, тук не говоря вече като директор, а говоря като режисьор, трябва да открива свои актьори. Така се създава трупа. Така че това е, което мога да ви кажа за сега, мили мои гости. Искам да кажа, че театъра преживява така едни нелеки мигове на пренастройка на новото ръководство, на търсене на нови кадри, назначаване на нови актьори, промяна на административната структура на театъра, които са напълно нормални, когато идва ново ръководство. Тези сътресения ще отминат и така ние вярваме, че живот и здраве ще имаме едно по-светло бъдеще този театър. Има ли билети за сряда? И с такъв тип постановки, дали вече успявате да бъдете наистина младата публика в залата, защото преди беше обратно? От това мое усещане с гимнастика за бременни, така виждам, че публиката почва да се връща. Сега, нашите срещи бяха още много споредични, с още много рано да говорим за това, но ето за сряда току-що бяхме с отговорника на организаторите и той казва, че много малко билети са останали. То предполагам, че тук до сряда почти ще се напълни салона. Там не е малко, там са 450-500 места. Това ако стане... защото конкуренцията там е жестока. Всичките звезди български идват там да играят. В това число има и мои представления, които съм правил в други театри. Даже съвсем скоро тук беше едно, което вече над 350 пъти се играе. Жена ми се казва Борис. Беше пак пълно, за 7-ми път тук. Аз съм сигурен, че ще почнем сериозно да конкурираме тая инвазия на чуждите театри във Враца. Почти съм сигурен, че това ще се случи и тук. Бъдете уверени, че ще направим, убедени, че ще направим всичко възможно това така да работим от тук нататък много сериозно. Пиесата, която предлагаме, не е лесна комедия. Тя не е само комедия на ситуациите. Това е една пиеса за любовта, за това доколко съвременното чувство за любов се измества от такива измислени фетиши, каквито могат да бъдат една рокля, една сватба, едно благополучие. Тоест искам да кажа, че това е сериозен текст.
Значи, ако нямате въпроси, да приключиме и вече, ако искате нещо да си говорите с нашите скъпи приятели, така че няма никакъв проблем. Имате ли въпроси, момичета? Казвайте. Искате след да се гледате... Айде, приключваме в този формат, официален и...